Чуйте целият текст, без да го записвате. На полето. В края на гората излязоха конници и се понесоха сред равното крайбрежно поле. Наоколо се простираше чудно хубава местност с засети плодородни ниви и лузя. Овощните дръвчета бяха отрупани с плод. Дъхавите треви в ливадите стигаха до коленете. От един плитък дол, в близката горичка, се чуваха гласове на славеи. Слънцето залязваше на запад, зад върховете на високата планина. Запишете заглавието. На полето. Чуйте цялото изречение. В края на гората излязоха конници и се понесоха сред равното крайбрежно поле. Запишете изречението. В края на гората излязоха конници и се понесоха сред равното крайбрежно поле. Чуйте цялото изречение. Наоколо се простираше чудно хубава местност с засети плодородни ниви и лузя. Запишете изречението. Наоколо се простираше чудно хубава местност с засети плодородни ниви и лузя. Чуйте цялото изречение. Овощните дръвчета бяха отрупани с плод. Запишете изречението. Овощните дръвчета бяха отрупани с плод.
Чуйте цялото изречение. Дъхавите треви в ливадите стигаха до коленете. Запишете изречението. Дъхавите треви в ливадите стигаха до коленете. Чуйте цялото изречение. От един плитък дол в близката горичка се чуваха гласове на Славей. Запишете изречението. От един плитък дол в близката горичка се чуваха гласове на Славей. Чуйте цялото изречение. Слънцето залязваше на запад зад върховете на високата планина. Запишете изречението. Слънцето залязваше на запад зад върховете на високата планина. Чуйте целият текст и проверете как сте го записали. На полето. В края на гората излязоха конници и се понесоха сред равното крайбрежно поле. Наоколо се простираше чудно хубава местност с засети плодородни ниви и лозя. Овощните дръвчета бяха отрупани с плод. Дъхавите треви в ливадите стигаха до коленете. От един плитък дол в близката горичка се чуваха гласове на Славей. Слънцето залязваше на запад зад върховете на високата планина.